Minecraft, аз сме Лепчо играча. Тук сме вътре в една къща, не знам как. Това е мап. Точно не знам да читам английски, де. И степен животи на този. Не, така де. Не много хубав свят. Много се губи. Аз в момента нямам нищо. Трябва да отида пак до една къща, за да се взема някои работи. И така ще отидем сега. И не забравяйте да се абонирате на този клип, защото ще бъдем хубав сега. Ще оцеляваме. Че има къщички, де. А на тази къща е най-хубавата, която е живота. Е най-хубавата къща, ето я. Да внимавам да не падам по паста, защото това е мап. Има край на света, де. Влизаме тук, така. Вземем честа този меч. Това. Ще трябва всички стрели. И няколко 3 дни. Дано скелета пак да не е тук, къде на мапа, но той постоянно идва. Така. На първо, щом имаме сега блестящия ми любимец мечът. Отивам в някоя от тези къщи. Аз бих влезъл в моите, де. Хайде наистина в моите да се отидем. Защото тя е най-хубавата. Сега ще я покажа. Този мап е хубав, но на мен не е много. Ето го стрелец. Ще отида до... Този мап ще убия. Така му се пада да се нахраним. И да влезем, защото има много още един. Така да. Да изчакаме за малко. Да стане нощ. Ще чакаме за малко да стане нощ. И здравейте хора, сега стана нощ. Сега тъмън тъкмо, ви казах да се наспиме. Нали, изобщо не разбирате смисъла, защо да стане нощ, но аз много добре го разбирам. За да, като стане нощ, нали сме на края на света, де не може да закрия някак. Помощ. Ох, мили Боже. Край сме, бе. Да взема още един. Може да прави диамантец. Е така. Това беше яко.
ли не съм начинал такова, има ли село някъде? Няма село. Си мина закона. Какво ми слушате тук? И последно. Така, я си го видите ли? Този моча си го запаза, много е як. Наистина. Скелет. Да. Така му се пада. Сега дали трябва да има много неща за храна. Така. Тук и да храни. Така. Този скелет вече се огледа явен. Харесва ли ви къщата ми? Добре, това отидем при къщата ми. Та поне май има 5. Я бе, какво е това? Това леко май са бъде. Там има поне май 5 къщи или 7. Е стола. Тук се храним. И под кой бегаш, бе? Овцо. Нещо такова и бега. Както благ. Това искам да бе. Това пък какво е? Сетих се. Статуи някакви си. Много пък има къщи, бе. 1, 2, 3, 4, 5. Да, къщите са си много. И ще изчакаме да намерим още оръжия и айде се малко. Здравейте хора, сега видяхме това, че пише нещо гадничко малко. Добре, така. Да ренемаме и сега да видим дали ще успеем. Да, точно там иска да оцеля, сега в рекичката. И аз сега в коня. Как ваш право в устата? А сега право в газа. Право в газа, да. И това от моя клип, хора. Надявам се ви харесал. Не забравяйте да се абонирате, повтори го за втори път и хайде. Чао!